Чакай. Къде са до коша? Снимай така, снимай. Ей ти. Там снимай. Ходе, братя, цигани. Ходе, братя, цигани. Дай пак. Ходе, братя, цигани. Ходе, братя, цигани. Ходе, братя, цигани. Какво смешно става? Ходе, братя, цигани. След това ще търсиш там. Ходе, братя, цигани. Туп, у главата и малко са. Цигани. Боксерки. Боксерки на Тренди, бе, голяма марка. Гъс. Голяма марка гъс. Хейтор. Стървах как падна. Я, снимаме как се качвам догоре. Нарисували ми се? Нарисували ми се? Ето. Дупето. Дай дупето. Шик-шакалака бу-бу. Не може да качам, аз съм Аз мога. Ще бъде малко сто. Хектор. Хейтор! Чакай да видим дали ще го фани. Фана го с та. Бачи, куче. Само вие. Идва само. Как? Все едно скаца за пишка. Да, Нещо сме. сега е. Кучето чипси яделю. Не, ма той пак се това. Аре, готово. Той бо, пиде разър си. Опа. Ти вика така. Дай пак. Той ба. Няма да можеш, ръцете са умаляли на теб. Това 703 не е лесно да се правят. И то на биренки. Нали, куче? Гледай. Ческо са там, дразнихме, ще да ги набия пак. Помниш ли да набихме? Да. Демек преди малко. Направо, да. Направо разбраш ли с мускули? Айди бе, куче, качвай се. Остави го там сега, дед на мене ще го даваш. И нояката и фанелка. Ще не си ми показал. Майта пояка, куче. Чакай да ти я покажа. Давай, разснимай ма. Чакай, ти ма снимай. О, чакай. Айде ма снимай. Добре. Много смешно те. Айде, ладно. Стига толкова, сай. Е, там слънцето. Айде, качи са догоре, циганина. Това така само българи. Сега ще падне, ще му се подкосят краката и много ще го боли. Аха, я. Така, аха, я. Дръпни ми ръка. Чай да снимай ма за ма. Я дай да видим малко как играе. Това моята фанелка е по-хубава. Кажете коя е по-хубава. Ходе, братю. Искам коментар. Неговата черна, моята е сива. Чакай да си покажа фанелката. Искам да ме вират целя. Разбираш ли? Пейс. Да, и аз. Чакай сега. Пейс. Пенис. Дай пак. Пип! Ари, дръж да се кача там. Дръж, че он ще се изръсва там. Давай, да. Я си имам.